Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. Днес гост в нашето студио е народният представител от БСП Веска Ненчева. Поканихме я, за да коментираме скандала с държавния глава и закона за розата, който е толкова важен за региона на Подбалкана и който наскоро бе окончателно прият от Народното събрание. Добре дошла, госпожо Ненчева. Добре съм ви заварила. Не мога първият ми въпрос да не бъде с ескалиралото напрежение между управляващата партия и между президента и между прокурора, главния Гешев, който разпореди проверка, защото според него има нередности, извършени от президента Радев с съпругата му, тогава, когато тя е била пиар на военното формирование, в което двамата са работили. Ние всъщност станахме свидетели на поредната атака спрямо президента. Както добре знаете, това е поредният ход, който се прави от управляващите към, в този случай от прокуратурата, към една силна личност, която в своя мандат даде смисъл на президентската институция, заявява позиция и всичко това явно пречи на някого. Вие изгледахте ли записите, които бяха пуснати между един виш военен и държавния глава? Когато става въпрос за подобен вид записи, първо всичко, което се случва от страна на прокуратурата в лицето на главния прокурор Гешев, е абсолютно незаконно пускането на тези СРС-та. Защото тогава, когато бива обвинен по такъв начин президента на България, всичко трябва да бъде по законен ред. Не спазването на закона веднага ни отправя в друга посока. Дюстителите на закона дали го спазват както трябва. И това още веднъж доказва този силен политически удар, който се прави към президента. Още веднъж повтарям, той е силна политическа личност. Самите ние сме свидетели на голямата подкрепа, която той получи от народа, само в рамките на няколко дни, даже не на седмици. Та дори ако трябва да споменем и групата, която се създаде в Карлово в подкрепа на президента, група, в която членуват не само ляво мислещи хора, защото все пак кандидатурата на президента беше номинация от БСП. Но той показа, че самия президент показа, че е президент на цялата страна, на целия народ. И надмогвайки всичко това и обличайки президентската институция в смисъл, пак повтарям, подразни опонентите. Жалък е начинът, по който се реагира спрямо него, още повече, че 2021 година предстоят следващите президентски избори. Много, много груб и много, много жестоки удара и като че ли много рано започнаха с тези удари спрямо президента. Веднага ще ви репликирам, акцентирайки върху това, което казаха определени експерти, и те не бяха само десни, че верно господин Радев е кандидатура на червените, но че той, откакто е заел държавния пост, се държи като партийна кандидатура, а всички, на всички ни е ясно, че един президент, един държавен глава трябва да бъде над партийна личност. Но разбираемо е, вероятно, защото и вие сте част от левицата, да го защитавате. Все пак, реално погледнато, тези записи на вас какво ви говорят? Има ли няма вина държавния глава, назначавайки по този начин своята подчинена тогава не съпруга Десислава Радева на този пост? Аз не мога да коментирам, защото не съм експерт в тази област, но тук аз искам да излезнем от частното, въпреки че той е поредният частен случай, в който той бива удрян по този начин. И когато говорим, връщаме се пак на думите за това, че той е партиен. Той нито в един момент не мисля, че е показал, че е подвластен или зависим от политиките, които води БСП. Той се стара и смятам, че го прави много успешно, да бъде надпартиен, да бъде национален в онова, което казва, дори в критиките си. И може би точно заради тези критики, които той има смелостта и има мъжеството да ги каже на глас, да ги заяви. Последно гледахме отчета на вице-президента и на президента, в който отчет ни бяха спестени критиките на състоянието на държавата. Така че не смятам, че имат почва тези приказки, че той или, нали, обвинения или заявки, че той е така ляво ориентиран или защитава политиките. Смятам, че той доказва над партийната си същност. Връщам ви в Народното събрание. Вота на недоверие отново не мина. Това, което трябва да направи опозицията, е да използва всички парламентарни инструменти, които са позволени по закон. Вота на недоверие, който мина миналата седмица, е четвъртия поред и то е за конкретни политики, с които не се справя правителството, което и да е то.
Наша работа като опозиция е да направим такъв вот на недоверие, за да вдигнем темата и излизане от проблемите. В случая беше опазване на околната среда, конкретно случая с Перник, но се оказва, че това не е единствения случай в страната. Има много застрашени градове, които ще изпаднат в такава водна криза, така че не може опозицията да си мълчи. И развяването на знамето, че вота не е минал успешно, разбира се, че мнозинството няма да допусне в зала да мине вота, но темата е много по-дълбока. Тук става въпрос за нерешени политики спрямо народа ни, спрямо хората на България. И ако парламентарния вот не мина, трябва да ви кажа, че на улицата, на площада пред Народното събрание, народа даде своя вот за недоверие към управляващите. Говорите, точно в този момент имаше протест на ресторантьорите и хотелиерите пред Народното събрание. Точно така. Напрежението ескалира в даден момент. Разбира се, беше обявен. Пак ситуация, в която е жалко да се коментира. Значи вечерта преди протеста, министър-председателя отново обяви определен срок от 6 месеца, в който да бъде отложено приемане на тази наредба, която унищожава малкия и средния бизнес. Но хората излязоха, въпреки всичко излязоха на улицата. И ако парламентарната група на БСП дава своите заявки като глас на народа, и ако управляващите не искат да чуят от трибуната какво казахме и в нашата декларация в подкрепа на президента, то поне нека да чуят гласа на народа, който е на улицата. И не е доволен от управлението им. Госпожо Ненчева, да се акцентираме върху приетия закон за розата. Нещо, което ние с вас обсъждаме много често в нашите студия, в нашите интервюта, беше прият в окончателния вариант, беше обнародван в Държавен вестник. Кои са плюсовете и кои са минусите на новия закон за розата? Вие от парламентарната група на БСП също имахте доста предложения, да, които внесохте. Бяха ли приети те? Така, първо искам категорично да заявя, че всички всъщност сме доволни, че има закон за розата. Това е може би около 20 години, в различни периоди, в различни народни събрания са представени текстове за приемане на закон за маслодайната роза, но така или иначе не се стига до закон за маслодайната роза. Трябва да ви кажа, че имаше огромна съпротива дори сред хора, които са в нашата парламентарна група, които, не познавайки материята, казват, че няма нужда от закон за розата, защото по тая логика би трябвало да има и закон за лавандулата или за друга култура, но доволна съм, че успяхме да вкараме този закон. Има го като текст, приети вече. Ние сме единствената парламентарна група, която по законен ред направи своите 13 предложения след първо четене в срок. Тези предложения бяха защитени и в комисия, и на трибуна в залата. И разбира се, бяха отхвърлени, защото са опозиционни. До тук закона е приет, трябва да има такъв закон, но, пак повтарям, закона, ако има в своята философия да се грижи, да има грижа за съхраняване на розопроизводството, точно това тези текстове не изпълват. Особено текстовете на закона, на този закон, който сме приели. Особено с едни рестриктивни мерки, свързани с регистрирането на така наречените малки розопроизводители. Тук искам да ви прекъсна, за да припомня на нашите зрители, че всъщност големия проблем преди 3 години, мисля, че... Да, когато хората от Подбалкана, от цялата Розова долина стъчкуваха, беше именно заради това, че малките розопроизводители не бяха регистрирали малките си стопанства от декар, 2, 3, 5 рози и поради тази причина те не получиха помощи от програма Демин. Сега, предвидено ли е да бъдат обезщетявани тези малки стопани или пак проблема продължава? Този закон не решава проблемите. Включително и на малките. Даже и на големите розопроизводители. А защо тогава може беше приет? Е логичният въпрос. Така, защото закон трябва да има, защото основната функция на закона е да регулира този сектор. Тоест, ние правим регулации, за да можем да знаем колко са розовите насъждения, каква е продукцията. Основната цел на розопроизводството всъщност е розовото масло. И от тук идва големия парадокс. Ние съхраняваме ли този поминък, особено в нашия район, тук в Карловския край, като такъв, с грижа и за малки, и за големи, или акцента се измества?
Сега, ние нямаме притеснение за големите розопроизводители и преработватели, защото те така или иначе са регистрирани като земеделски производители, те получават всичко, дават своите данъци и това така трябва да бъде. Същото трябва да се случи и с малките, т.е. ние казваме, че те трябва да бъдат регистрирани и това трябва наистина законно да се случи. Въпрос е обаче как върви регистрацията. Малките не могат да бъдат да се мерят с големите розопроизводители. Тоест аршина става еднакъв и за двата типа, а те нямат ресурса да го покрият. Обяснявам какво се случва. Малките розопроизводители, ние имаме предложение малките розопроизводители да бъдат подпомагани с помощта на местната власт, т.е. кметовете на населените места, местната комисия по земеделие, с помощта на министерството, да бъдат регистрирани, т.е. да им се помогне те да получат своята регистрация. Ние не бягаме от регистрация на малките, както беше обявено, че те са в сивия сектор и така нататък. Какъв е толкова проблема да се регистрира един малък производител и защо хората не искат? За средства ли става въпрос само? Не, тук не става въпрос, че те не искат. Тук става въпрос за това, че те даже няма да знаят какви са сроковете. И за това ние искахме съвместно властта да помогне с всичко възможно, за да се подпомогне това производство. В крайна сметка 23 са само общините, в които се произвежда розов цвят. Нищо не преча на министерството да направи една стикована така организация и на место да отидат. Сега вижте какъв е парадокс със закона, по този си е смисъл, гласи следното. Малкият розопроизводител с 2 декара, примерно, е длъжен да подаде много документи в комисията по земеделие в общината. И след като ги подаде в узаконените срокове, комисията да отиде на место да провери дали той не е излъгал с нещо или не е дал правилни данни, включително електронна поща да посочи, телефон за връзка и така нататък. Какво пречи това да бъде един процес, в който местната комисия по земеделие, казвам, кмета, който знае кои хора в селото произвеждат рози, и розопроизводителя малкия, да бъдат един ден, в който да отделят и да направят това регистриране. Тоест да подпомогне държавата регистрирането. Малките не бягат от регистрация. Просто има нужда от помощ. А те са вкарани в ситуация, в която са длъжни да го направят. Ако не го направят изчерпателно, точно с данните и на време, търпят санкции. Санкциите са ужасни. От 500 до 1000 лева, ако има неверни данни. Примерно сгрешена цифра на телефона. И за това той търпи, примерно казвам, търпи санкции. После от всичко това, за да може произвели розов цвят от 2 декара, той трябва да има тази регистрация, за да може да подпише договор с розопреработвател. Ако няма този договор, ако няма тази регистрация, означава, че той няма къде да се предаде розовия цвят, което автоматически означава, че той просто няма да го гледа повече това розово насъждение в следващите години. А към момента имаме ли яснота дали малките розопроизводители или малките стопани се справят, дали са регистрирали градините си, да речем, и дали някой им гарантира, че техния розов цвят, тяхната продукция ще бъде изкупена? Законът точно това казва, че им предстоят договори с розопреработвателите. И тук идва, знаете, когато се подписва договор, трябва да има две страни. Ако розопроизводителя малки иска да подпише договор с розопреработвател, а розопреработвател не желая да подпише такъв договор с някой, който има 2 декара, какво се случва? Кой търпи санкции? Защото ако не се подпише такъв договор, се търпят санкции. Кой може да каже, кой е виновен от двете страни, за да не се подпише договора? Не би ли следвало да бъдат предложени на розопроизводителите имената на розопреработвателите, за да може все пак всеки да има към кого, на кого да продаде продукцията си? Има и друг логичен въпрос. Ако да речем розоварната в Карлово, например, има капацитет да приеме 10 тона гюлов цвят, а тя вече го е направила към средата на сезона и няма капацитет да поема повече, тогава къде ще отидат тези други стотици малки розопроизводители? Ето, на тези въпроси не отговаря закона. Текстовете в закона не отговарят и затова сме гневни, че всичко, което направихме като наше предложение, ви казах 13 предложения, те бяха стъпили на базата на практиката, на опита, на това, което малки, големи розопроизводители се стремят да направят, за да съхранят този поминък. Това е целта, това сме го говорили в предходни срещи в студиото. За нас е важна грижата за малките, за да могат да запазят специфичния си начин на живот, поминък и така нататък. При тези рестрикции, в които са упоменати в текстовете, ние не сме ги гласували, нашата парламентарна група, разбира се,
се унищожава този поминък. Много неясноти има. Ти първо предстоят уточняване на образци за попълване на документи от Министерството чрез наредби. Хората не са информирани. Ще попаднем в ситуация, в която наистина няма да знаят сроковете хората, а искат да се регистрират, че ги изпуснат. И оттам веднага следва санкцията. За това, че не е успял малкият розопроизводител. Противоречие да доста виждам. Абсолютно, да. Затова казвам, че закона хубаво е, че го има. Трябва да има регистрация на всички, за да се знае. Ами вие знаете ли, че към днешния момент Министерството на земеделието няма точен регистър на онова, което се произвежда, какво присъства като розови масиви на територията на страната. Ние нямаме и отделен код за розовото масло, защото зададохме с професор Бачварова въпрос към министрите за това какъв е оборота и каква е търговията с розови масла. Дава ни се общата представа за масла от лавандула и всички други маслодайни растения, но точно за розовото масло нямаме, което веднага задейства други въпроси. Коментирали сме качеството, компрометираното качество на розово масло и така нататък. Тоест 20 години държавата нехае за този сектор и в един момент влиза с закон, но този закон е рестриктивен спрямо тези, които искат да съхранят бита си и начина си на живот като розопроизводители малки. Да обобщим, в момента казвате, че проблемите в розопроизводството в този бранш ще продължат. Да, при всички положения ще продължат и само след няколко месеца този закон отново ще бъде отворен с различни поправки в него. Така е, когато се работи на енат, когато се работи на парче, не се съобразяват с истинските потребности на хората. Така, когато се създават такива текстове, за това и рейтинга на Народното събрание с законотворчеството си ще продължава да бъде на ниско ниво. За съжаление, защото вие самите сте свидетели, ако се приеме един закон, много бързо след това започват зидове към него и поправки, които това не е качествено законодателство, това не гарантира устойчивост, не гарантира стабилност на хората и разбира се, те няма доверие в тази институция. Връщам ви на местна почва. Благодаря ви за това разяснение. То беше важно наистина за хилядите хора, които се занимават с розопроизводство. Да. Говорейки така, не искам да изграждам някаква апокалиптична картина. Аз съм сигурна, че пак призовавам хората да не се отказват, защото това е нашия истински поминък, това е нашата идентичност тук в този край. Да не се отказват хората да търсят възможността за регистрация, за да могат да произвеждат. И още веднъж казвам, това не е бизнес за тях. За малките розопроизводители. Те не печелят кой знае колко. Но по този начин първо възпитават децата си в трудолюбие и второ проблема е демографски. Те остават тук, ако има с какво да се занимават. Проблема е чисто икономически, защото да. Те си помагат по някакъв начин финансово. Да, но това не е голям бизнес. Това не е голям бизнес. Имате приемна всеки първи понеделник на месеца. Какво да. Ви казват карловци и хората от общината, като идват при вас на тази приемна? Понеже друг път сме говорили за моите приемни, направих един анализ, оказа се, че моите приемни не са точно в понеделник, всеки първи понеделник на месеца в 4 часа в сградата на общината, идват и тогава хора, но моите приемни се оказва, че са обикновено в преки срещи с хората и по телефона. Нормално е да комуникирам, хората си поставят проблемите по телефона, в месенджер и така нататък, опитвам се да откликвам. Последното нещо, с което се занимавах, беше свързано с една наредба на Здравното министерство, свързана с малките хотели и стаите за гости, къщите за гости, в които една ужасна наредба гласеше изисквания за височината на пералните помещения. Благодарение на човек от нашия край, тук от Карлово, който се занимава с подобен бизнес, реагирахме с колега от нашата парламентарна група, зададохме въпрос на здравния министър, оказа се, че тази наредба търпи промяна. И сме удовлетворени от това, че поставихме въпроса. Наредбата касае вече всички, които са новостроящи перални помещения, но при заварено положение не пипат старите, което беше голям проблем, между другото, за много, включително от морето имаше хора, които се обаждаха с това е важно за този бизнес. Разбира се, че е важно. Това е за бизнеса, който този бизнес, който излезна на улицата и стъчкува. Той за това стъчкува. Благодаря ви, госпожо Ненчева, за това интервю. Очакваме ви отново в студиото на Подбалкански новинари. Благодаря. Приятен ден на всички.